Вътре. Добър ден, скъпи гости. Добре дошли на територията на ловно стопанство Хантинг Котел. Днес ще откриваме лова на гонка в нашето стопанство. Ще ловуваме на дива свиня, на гонки, значи ще направим три гонки. Жребия е, значи, номера на мястото в посията, където всеки ловец ще се отреди, за да може да... Добре на трансформатора. Айде. На трансформатора. Дошъл за ми 20 гера. За всички. Айде, всеки ловец. Това беше чувство да мисля. Какво си отстрелва, ба? Ами... Ти въпрос е. Аз предпочитам лова на гонка от индивидуалния лов, защото имам повече адреналин. А тук ми се случвали най-хубавите неща. При лова на гонка всеки път излизат групи. Или съм късметлия, или съм попадала на хубави места. Така че най-хубавите ми отстрели с възможност за избор от групата са били тук, на това ловно поле. Колеги, на днешния лов съм избрал полуавтоматична карабина Heckler & Koch, модел SLB 2000+, калибър 308 инчеста, снабдена с бързомер Aimpoint 9000SC. Заредил съм максималния брой патрони, който може да поеме пълнителя, 5 и още един в пълнителя, дано да имаме слука днеска. Хубав е вятъра, благоприятен. Ивчо, какво стана, брат? Аз разбрах, че върнаха нас. И сега се върнем от... Там пак се върнах вече нас. Там е зал. Тук като има вълк, няма да има прасета, нищо няма. Вижте сега, Алексеев те ми каза преди малко. Минат. Ооо, ти знаеш, че и два дена засичаме по този път навътре. Да. Както и да е, дано да се го събори. Дано. Падна във вълка, така ли, колега? Да, така казах, на станция. Не е какво е? А? Голя. Какво е? Същи, ама голям. Колега. Тот има ти по-малко. Само сега тя да се жаля. Кой е по-малко? И по-малко. Ти по-малко няма преди. Не, той няма мога да дръпни. Ама, браво. Отгоре в гората. Как пред тебе не мога да имам пред как пред мен? Аз съм на пред мен, аз след него, зад него в гората горе. Отзади ли дойли? Как, не дойли ли отзади? Така завъртяха кучета. Да, оттам, да и оттам бъде. Година тук стана работа.
пак хвърли майка, къде ме идва майка, е къс битка влаза, къде в дясно. Да и да битка да идва, пак се е уронил. Знай ми истина, че за Бог ще бъде. Сега ще дигне. Кажи, кажи! Да се връщам ли нагоре към Вила Роза, на къде отидаха тези прасета? Въртеп тук вътре, тук вътре, въртеп, стрежите от долна страна, вали, влези вътре, сега сам да валю. Ние сме тук, те отгоре, не знам, чуваме го кучето сега, сега не мога да го чуя. Да, аз ги видях и ги бъдам. Господина се разписа. И ти ли? Не, аз само ги видях. Едно. Добре. Той ги мачка, първото ги мачка. Аз ги за който и нещо. Първото мачка кучета вътре. Три са били, две, три. Кученцата малко. Чакай малко. Ти е кърмичката ти. Ти е от лайка, от лайка и от съцветно гонче. Лайката е чистокръвна лайка. Обаче е много проклет. Иска да ма хатка и ма суша. Викам, тук ще ме разпърля. Ми добре, че Ники дойде до мене, викам, поне ще викам. Тя при мене излиза майката, ма голяма като глиган. Голямо нещо. И добре, че има глиган. Викам, няма да стреля втори глиган и изчаква. Джони, какво стана? Шибана ситуация пак. Е, мене къде? А? С голямата оста къде да ма слушаш? Де не знам. На трансформатора или гастака? Викам, въобще да не излиза. Иначе на аларма го дока. Да се опитаме да напалим огън. Което се ще изчисто. Това е много лошо работа, бе. Тя си дявала, но това е дошло на... Вие сте дявала или не? Колко ти гнахме? Мали е много, или? А? Мира да помага ли? Помага ли? Тя каза да е от тупа, по тупито има да прави. Което е убил пак Бог, може да дигне и палчо. И така, колеги, завърши днешния успешен, надявам се, лов. Протече с три гонки, има отстреляне един вълк, първа гонка и един много голям трофеен глиган.
и още три глигана по-малки и един малък приплут. Надявам се колегите, които са участвали в лова, да са останали доволни. Колеги български ловци, Hunting Club Kotel ви пожелава много слука през ловния сезон 2016-2017 година. Слука!